Трябва откровено да кажем, че а, то ще бъде провалено, най-вероятно. Утре се отварят а, а, подадените документи от евентуалните кандидати. Ще видим какво ще случи. Но то ще бъде провалено по вина на ЦИК. Нали? Това трябва да е ясно на всички. Защото а, от 2014 година, с приемането на, на изборния кодекс, е ясно, че такова машинно гласуване ще има. И трябва да има. А, поради факта, че все пак това е нещо ново, нещо сложно, нещо, което трябваше да се тества, законодателя предвиди тестови период, в който да се провери машинното гласуване, да се читае двата, да двата типа, да се настрои изборната машина, така да го наречеме, на този нов вид гласуване. Беше пределно ясно, че президентските избори са последните на които. А, реално, в а, реална обстановка и с зачитане на вота, трябваше да бъде проведено машинно гласуване в 500 секции, което автоматично значи, че следващите избори вече трябваше да бъдат напълно нали, оборудвани с машини и да се проведе машинно гласуване във всички секции. Това е пределно ясно казано и в решението на вас, нали, с което то отхвърли решението на ЦИК за тези 500 секции, които те предвидиха. А, така че евентуалният провал, който ще разбереме утре, а, ще бъде изключително по вина на ЦИК, които просто не предвидиха от март месец 2014 година че след президентските избори... А, които... Защо? Защо? Защото, вижте, има един друг план. А, реформаторския блок, а, фирмата на доставчик, която трябва да да се кандидатира за обществената поръчка. Тя е близка. А, това, това, намекване във въпроса ами... на журналистите не е случайно. А, значи, а, в крайна сметка, машиното гласуване е предвидено и е с цел да повиши, да гарантира сигурността на вота и да елиминира максимално купения, корпоративния, предварително нагласен вод. Така че, тези, които имат а, а, нали, желание да, да има в България такива избори, са замашиното гласуване и се опитват да го, да го въведат в практиката. Тези, които. Продължават да, да държат на купения, корпоративен и нали, контролиран вод, а реално правят така, че да не се осъществи машинното гласуване. Нали, това е, е това просто е и ясно. Основното разделение. А, когато говорим, за, когато говорим за фирмата, която трябва да спечели, нали, както нали, се говори, а, всъщност. Ако, ако тази обществена поръчка беше проведена преди 6 месеца или преди една година, така че да, да има достатъчно време, да кандидатстват повече фирми, да бъде с значително по а, нали, Аз ще ви прочета един от критериите, нали, който е заложен, който реално също до някъде води поръчката в определена посока, ако това нещо беше направено преди 6 месеца или една година, нещата ще да стоят по съвсем различен начин. Освен това. Още от момента, в който се разбра за решението на вас, който нали, казва, че трябва да има 12500 машини в 12.400 машини в 12, 400 машини в 12 600 секции, на няколко пъти аз видях представител на тази фирма, която досега е провеждала експерименталното машинно гласуване, който съвсем ясно каза, че предлага и препоръчва тази обществена поръчка да бъде разделена на няколко лота, т.е. на отделни количества машини, така че да може да се включат повече фирми, за да не се провали машинното гласуване. Т.е. самите те нали, предлагаха и препоръчваха това да бъде направено по различен начин. Така че не може да бъде обвинявана тази фирма, че иска да спечели тази mm -hmm. обществена поръчка. За съжаление, ЦИК обяви а, обществената поръчка по начин, по който за мен е умишлено се води към провал. А, като там има, нали, както казах, примерно един критерий, който казва, че кандидатите трябва да са изпълнили ден, дейности с предмет и обем, идентични или сходни с, поръч... с тази поръчка. През последните три години. Е, <съща> когато не е имало в България. Нали, което <съща> разбирате, че е абсолютен а, с... Дайте да го А уточнява ли се в това задание, уточнява ли се в коя държава? А на въпроса даден към ЦИК, а, нали, че това е дискриминационно, ЦИК казва, а, ние не сме уточнили, че това трябва да бъде единствено и само в България и единствено и само по отношение на а, машинно гласуване. Тоест, нали, както те казват, предмет сходен или идентичен. Нали. Но, но отново, а, имайки предвид изключително краткия срок, нали, който а, беше даден за, за кандидатстване по тази обществена поръчка, се сещате, че, че чужди фирми, които са организирали подобно нещо в други държави, не много мога. трудно биха могли да изпълнат всички изисквания по българския закон. А, Вие в този случай не визирате ли представителката на ДПС в Централната избирателна комисия? Мисля, че тя направи по една от... А, ами да тези... всъщност не е на ДПС на друга политическа партия, но, но една от представителките, които много яростно. не, кажете, аз не Ами доколкото не се... знам, тя е представителка на Атака. Кой? Госпожа Мусорлиева, доколкото Мусорлива. си спомням. Тя беше тази, която страшно така се възмути от решението на вас, че едва ли не вас в момента създава проблем. И, и тя беше тази, която в няколко свои изказвания, нали, включително на заседания и комисии, които обсъждаха този проблем, използваше реплики от типа, добре, да ние ще обявим поръчка, ма да видим кой се яви». Е И в крайна никой не се Така яви. че ще видим утре, нали? но, но самия начин на обявяване на обществената поръчка също е, а, значи, след като се отворят документите, след като се види а, кой ще кандидатства, са предвидени преговори, нали? т.е. не е веднага ясен победител в обществената поръчка. Т.е. Представ... ясно ви е, че дори да има кандидати, ще има обжалване на, на, на решенията, нали? Така че Добре. срока до изборите предопределя провала, според мен. Цялата история е много показателна, разбира се, за тези партии, които не искат да се съсипе от тяхна гледна точка платения вод и купения вод. Обаче, какво показва тази история изобщо, господин Цонков? за електронното управление, за навлизането на електронната идентификация и за промените в България? Ами, в крайна сметка, това е една част от това а, доколко управляващите в България а, искат нали, нещата да минат на едно по-високо технологично ниво а, и, и по този начин, реално, а, държавата да работи по-лесно и по-чесно и по-прозрачно. И съответно нали, да, да даде възможност реално на, на хората, които са високо образовани, интелигентни, да, да имат по-пряко и как да кажа, по-директно -по влияние върху случващото се в държавата. Когато говорим за електронното управление, в момента Не... има създадена такава агенция, агенция за електронно управление. Аз влезох на техния съвсем нов сайт който е пуснат от преди няколко дни. Там, за съжаление, не открих нищо, което говори конкретно за, за стратегия и, и стъпки, по които нещата да се случат в България. Забелязах на сайта им обявен бюджета за 2017 година, който е в рамките на 20 милиона лева. От тези 20 милиона лева, 16 милиона са за заплати и издръжка на самата агенция и 4 милиона за капиталови разходи, каквото и да значи това. Нали? Това включва и климатици, и бойдисване на сградата и евентуално може би нещо, свързано с електронното управление. Другото, което, което направих, беше да, да прегледам програмите на, на политическите партии, които се готвят да участват в а, тези избори. То така да, да кажа на водещите, нали, на които социолозите предличат по-големи -по проценти. А, това, което открих е... А, Системните в, пари. В, в, в програмата на ГЕРБ открих а, един абзац, който говори за а, разтоварване на административната тежест от бизнеса и прехвърлянето върху администрацията. Което принципно е добре. И накрая на, на този абзац е едно изречение, което казва, когато прехвърлим административната тежест от бизнеса върху администрацията, тогава тя може би ще се задейства за да въведе повече електронни услуги. Тоест, <laughs> е, начина и логиката по която Герб вижда въвеждането на електронното управление е много странен. Да В програмата, да да. програмата на БСП е, има едно, едно изречение, което казва че се предвижда електронния документ или документа, подаден по електронен начин, да се признае като хартиен документ. Което намери и прозвуча като, нали, в 21 век да говориме по този начин е като, все едно, ние сме готови да признаем откритието на колелото.